Здравейте, казвам се Петър Милков, следвам магистратура в Висше военноморско училище Никола Вапцаров, град Варна, специалност корабни машини и механизми. Най-интересни за мен бяха корабните системи и механизмите в кораба, тъй като те са доста специфични в сравнение с конвенционалните кораби. И също така, доста интересно за мен беше Dynamic Positioning на системата и цяло доста се различава от корабът, на който бях за първия си стаж. Най-голямото предизвикателство за мен беше, след като завърша, да избера в коя компания да се развивам. И тъй като искам да се развивам в офшорния сектор, аз избрах РЕМ и смятам, че съм постъпил правилно. Избрах РЕМ, тъй като тя е утвърдена компания в сектора и също така по време на стажът си аз установих, че всички се отнасят изключително сериозно по отношение на безопасността, което за мен, както и за всеки, който е на борда, е изключително важно.